човека зад камерата каза готово, така че влизаме ударно <към> с въпрос. Кое е най-важното за една презентация? Имате 3 секунди да си помислите и да си отговорите от главата си. Ако сте като повечето хора, които обучавам, отговорът е бил нещо от типа на темата или говорителя, или какво чувам друго. Ам, много често хората казват това, което искаме да кажем. За съжаление, това е грешен отговор. Ако си представите, че създаването на презентация е като пътуване с автобус, Темата е винаги натоварена на този автобус. Темата е винаги с вас. Това, което ви искате да кажете, винаги е с вас. Най-важното обаче не е темата. Най-важното за една презентация е нейната публика. Защо? Много просто. Защото всяка презентация е комуникационен инструмент. Тоест, вие като презентатор <към> искате да предадете комуникационно послание до едни хора. И те да го разберат. Ако си отговорихте преди малко в главата си, че най-важното е темата или най-важното е говорителя, тогава спадате към много широкия кръг на самовлюбените презентатори. У нези, които смятат, че те са най-важни. И много често ние дори несъзнателно правим тази грешка. Искаме, започваме да мислим какво ще презентираме и започваме да мислим какво искам да кажа. Какво искам аз да кажа. Това, което аз искам да кажа. Чувате ли аз, аз, аз? Проблема обаче, че ние говорим на други хора и искаме в тях да постигнем някакъв ефект. И по тази причина най-важното за една презентация не сме ние, а са другите хора. И сега втори въпрос. Кое е обратното на самовлюбен? Имате 3 секунди да си отговорите в главата си. Даже може да вземете листче химикалка да си запишете отговора. Едно, две, три. Повечето хора обикновено отговарят аутроистичен. Аутроистично не е точното. Обратното на самовлюбен е влюбен. Защо? Ами, самовлюбен е човек мисли за себе си. Влюбен е мисли за кого? За другия мислиш какво да направиш, как да го направиш, за да бъде другия щастлив, да спечелиш другия. Същото е с презентирането. Няма никаква разлика. На практика, ние трябва така да структурираме информацията, да подберем такива аргументи, да подберем такива истории, че да постигнем и рационално, и емоционално въздействие върху другия човек. Онзи, на когато говорим. Или групата хора, на които говорим. И тук всъщност много е важно да си кажем, че всички мислят само за себе си. И по тази причина презентатор, който мисли за другите, и това се личи от презентацията, и аз ще ви науча как да, да, да го правите, е всъщност изключително въздействащ и интересен. Преди обаче да започнем да си говорим за комуникацията, за това какво да казваме, трябва да разберем другия. Защото ако не го разберем, съществува един риск. И то риск е риски в разминаване на приоритетите между говорител и аудитория. Демек. Онова, което е важно за вас, може изобщо да не е важно за хората. И тук стигаме до най-дълбоката истина в презентационните умения. Готови ли сте да чуете? Подгответе се, вземете си листа и химикалката. На никой не му пука за това, което ви искате да кажете. На никой не му дареме. Ние вечно вървим из света, мислики, че това, което не искаме да кажем е най-важно. Изобщо не е най-важно. За другите хора. За нас си е важно. За тях не е. И големия въпрос в презентирането е как да направим това, което е важно за нас, важно за другите. И в тая причина първо трябва да разберем другия. Това прави влюбеният човек. Той се опитва да опознае, да разбере, да проумее. И тук имаме четири типа анализ на аудиторията, на която ще говорим, което е първата стъпка от нашия презентационен Процес. Ние трябва да си зададем едни въпроси за хората, на които ще говорим, за да можем да ги опознаем. Преди доста години мене е екипа на една рекламна агенция, за да направя презентация пред техен голям клиент. Те стартираха нова група за дигитал маркетинг в рекламната агенция. Искаха да продадат услугите на тази нова компания на своя голям клиент. И аз започнах с анализ на аудиторията. Започнах да задавам въпроси за аудиторията, каквато е. Първият тип анализ на аудиторията, който правим, това е демографския анализ. Сега ще кажете, ма какви са неща, за какво не е социология? <към> Еми много просто. Социология ни трябва, защото ако правим презентация пред мъже, основно, или пред основно жени, това са две тотално различни презентации, нищо, че темата е една и съща. Това, което аз започнах да правя с тази аудитория, е Демографския анализ на аудиторията, която аз щях да, на която аз ще да презентирам, бяха основно жени на възраст между 25 и 40 години, българи. Така че тук си задаваме въпроси, свързани с възраст, с пол, с населено място, може да задем въпроси, свързани с религия или етнос, ако това има значение. Тези неща са от критична важност. Ако трябва да направите презентация пред индийци, да разкажете за България или за любимата си екологична кауза, едно, ако трябва да направите презентация пред американци е съвсем различно, само по демографски и културен белег. Вторият тип анализ, който правим е социалния анализ. Това са една група въпроси за това как живеят тия хора. Какви са, които ще ни слушат, какви са им доходите, какви са им интересите, какви са им, ако ще те обичали да пътуват, хобитата. Какво, какво ги вълнува в социален план? И какви са им кариерните амбиции, какви са им какво е образованието. Тези неща са ключови, защото ние разбираме къде са така наречените кукички, къде ние можем през интересите на тия хора да закачим нашето послание. Пример, ви давам, ако, а, имаме, ако разберем, че има лидер на мнение, което те уважават, един негов цитат на някой от нашите слайдове е веднага такава кукичка. В моя случай с моя клиент, тази рекламна агенция, се оказа, че те имаха много сходен социален профил. Тези основно дами в маркетинг отдела на тази голяма компания, пред които трябваше да презентираме. Обичаха да пътуват, да четат книги. Имаха хобита, всеки различно, но хобита. Но до тук нямаше нищо полезно, нищо, което да ми даде инсайт за презентацията. По тази причина продължих да задавам въпроси и стигнах до психологически анализ. Психологически анализ е малко по-дълбок анализ, който ни задава въпроси за, за психологическото състояние на хората. Отворени ли са за нови идеи? Какви са целите и мечтите? Амбициозни ли са? Тук голям въпрос е страха. От какво се страхуват? За какво мечтаят? Какво ги вдъхновява? А, какво ги дразни? И аз това, което открих за тази моя аудитория, е, че поради естеството на, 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 на професионалната среда, те се страхуваха много от грешки защото грешката в тяхната компания тогава се санкционираше. Тоест, ако допуснеш грешка, изхвърчаш. Когато някой се страхува от грешки, това е много ценно, защото тази аудитория, особено ако ти говориш за нещо ново, за решение, което тя трябва да вземе, както беше в моят случай, трябваше да се довери на, на нова компания по тема Digital Marketing, което тогава беше все още много несигурна тема. Инвестициите ще сработят ли, няма ли да сработят. и Психологическия анализ ни води в тематичния анализ. Тематичния анализ са въпроси свързани с това какво знае и какво мисли аудиторията по нашата тема. И съответно аз имах една аудитория, която се страхуваше от грешки и от новости, хора, които няма никога да бъдат първи в въвеждането на нещо. И по моята тема, нова компания, която занимава с нова услуга, те имаха само предразсъдъци. Защо да ми се доверят? И с този анализ на аудиторията аз вече бях готов да премина към втората стъпка в процеса на създаването на въздействаща презентация. За да видите коя, разбира се, трябва да видите следващото видео.